Алага. Айде, пак сменяме канала, вика. Кой къв телефон е взел? Ми да, ще е взел телефонче. Сега ще кажа каква марка да му изживо и здраво телефончето да се чупи. Няма пуща сега ни. Ча да я чакаме за склад, а? Да я чакаме за склад. m.p.subscribe. Айде, честито m.p. Си жив и здрав. Добър вечер, Пепи. Сега е времето да задавате вашите въпроси. Искрено и лично с Пепи. Отговарям на всеки един въпрос. Ай, да ме видим. Кой ще измислите? Имате 5 минути. Виж какво написах по-нагоре. Секунда, Наско. Ама ви си чатите. Става ти. Ако те кефи, аз отдах по нея. Коя бе? Анастасе. По коя си лодна, брат? Да, ако ти си полица, ще избягам тази. Че не мога да го намеря. О, аз бях полица, ще съм 4-9 кеч. Къде е мачката от слушащи? Няма, не ми дига. Сега ще се обадим. Xiaomi Redmi 13 Pro. Е, това е много яко телефонче. Какво мислиш за Big Brother? Ми... Интриги. А, чу, къде сте? На склад. Чака, бред. Е, за кого чака, живота? Йо, йо, йо! За склад чака. И аз ще чакам. Екстра. Ама е там да са парето. Кой подред си? Първи съм. Е там да са парето, иди. Защо? Защото ще ме предредиш така. А, кой превари? Той превари, бе. Няма такъв е, брат. Ама не съм ти брат, бе. Аз съм по-бодър. Мишо едва из патлака избухавах ти, че не ми се направи иска да ме прережда. Е, добър, добър. Идвам, идвам. Добре, не идвай, отказа се. Добре, не идвам. Е, искаш ли ти продам една? Мишо, къде си? Кво да ми продадеш? Купувам храна. Вземи ми една. Запалки, бе, да си палиш цигарите. Не, неща. Що? Защото не пуша. Е, ще пропушиш. Не пушиш, защото няма запалки. Пушето е вредно. Не. Няма мога бягам на куките. Ще се задъхам. Искаш ли да говориш с микрофон? Говори мегафон. Не, бе, имам микрофон, да ти продам и микрофон. Не, за кого съм и микрофон, да не съм инфлуенсър. Еми, мога станеш, е. Къде си го врем? Не би трябва. Имам си един бял. Не би трябва повече. Възхищавам се как си 2 часа играеш играта, браво. On fire, ALBG. Това искаш и дръжка за кирка. Не мога да я писа тая песен на Стас. А, бе, брато, не ми трябва твоите бухуци, развиш ли? От патлак на голем е такова. Искаш ти играем на бухалка, бе. Не, сега ще ми донесат. Не ми трябва. Абе, къде ти е моят човек, бе? Отиде там в масата. А що си останал зад пето, бе? А, стига говори с него, ей. Сълба на моите приятели ще разфасоват, разреш ли? Нищо не съм оказал, бе. Само го гледал какво. Ама ти ще чукнеш там, ще ми вземиш работата и ще трябва да разфасоваме после като кола. Да те подадем на части. Бъбреце, бъбреце, бял дроб, черен дроб, мозък. То нищо не подаваем от мене, бе. Колко да бока, бе? Брак... Не, но ако ме изпривариш, голям бой ще идеш. Често така. Ма какъв склад, бе? Ти знаеш как се краде склад? Всичко знам. Аз съм, бе, царя на мафията. А, знаеш къде е тавото? Няма ти кажа. Боже, тавото вика. Къде си, Мишо? А, не знаеш, иде. Не знам, да. Аз знам. Браво. Много хубава шапка си се слуша. Ма ти се виждат очите и устата. Нормално, нали трябва да дишаме, та виждам. Верно, бе, много сте големи очите. Ти да ми разказваш приказката за това сега. Многото са големи очите, многото са големи това. Да. Това, бе, чак си много сте големи топките, ама ти не аз знаеш. Големи са, да. Искаш ли да ги прозрусеш? Гей, какво става? Не, бе, маличите са просто, бе. Гей, мали! Гей, ела, тук, че, ела. Абе, що са ти? Гей, виж как са жаскат, като мандарина, куна на Талхаса, а? Няма да виж. Няма да искам да гледам това. Няма да гледаш ми. Хората влезаха и избегах. Никой. Ще избягат ми, аз ги плаша, защото съм царя на мафията. Аз държа града, брачет. Верно ли, бе? Стой, не мърдай. Верно ли? Една къща да живея на къща. Къща, там е моста. Отто е там. Е, там живея, бе. Знам, в един картон. Редовната припика... едно кучета припика... виждал съм та. Да, вали под моста някой път, като не воли другаде, не знам що така. Абе, то това е игра, бе, нас, Анастасия. Ама поне е топло дъжд. Топло дъжд. Чакам дъжд. Да, вървят ли двама боси по азвата? Това приятел ти? Да, аз съм се обул.
А, не, това е мой човек. Не, познавам. Виж каква хубава има, бе. Томи, къде сте, бе? Да. Е, айде ще ви остава си говори. Айде, бе, топче. Купи ли го залка? Не разбира се, бе, каде. Е, бе, той... Аз ходих да стегла пари, не знаех, че е 100 кинта, тя е ефтина. Трябва да ти свели. Вземи тук на земята. Трябва, брат, ми звънат всички, никой не говори по станцията. Ало? Кой? Не, не се чуваш по станцията, заклевам се. Чай си изпия сок, който пани, какво става? Тук на това, къде се записваме за... Гай складовете. Чакай. Кой? Как беше груп БГ? Не, бавай, следята! БГ... Какво бе? Абе, виж къде сте бе, писува ли? Да. Ай. Я го приеми в групата. Кой? Е, сега ще влезне, стигам. Бега баб? Да. Жив и здрав да се поздрави от Ирландия. Айде, Ирландия, дета наби. Аз ще го ръгасам. On fire! Не може да там да бутнеш нещо 3 на 0 на обил тази вечер, ви. Стигане. Влизайте. Влизам. Ще какво ще правиш? Бъдиш на склада, бе. Бегай от тук, бегай от тук. Бегай, бахай се от тук. Склада от тук, хво взимаме. Ще те при... Е, ще идеш, бой ти кап. Спокойно стой с бухалка, бе. Последно предупреждение, разкрай се от тук. Е, там на дивана стоиш и чакаш. Звънка и ние ще звънеме на брат Тошо и ще виж кой стоя. Кой ми взе бухалката, бе? Как се ти взе, ето на земята. Ой, аз се фърлих, бе. Уел, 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 назад е. Ооо. Ай, той то се наше. Наше ли? Как е фърлеш, бе? Абе, чакай, бе, къде е фърлих се? Мапка, бе. Не знам. От колата е. Аз пък с малката оная вечер, нали се гледахме и взех много яка игра. Двамата играхме 4 часа. Не 4, 2 часа и половина. На PlayStation, ама забрах как са ка. Абе, звънна ми Томи. Е? Иска да му дам назаем алуминий. Ами ти нямаш? Аз знам, че имам. За кого е? Имам. Ай, не знам за кого, ама мисълта ми е, не му пита по станцията, предполагам заради Камичко. Да му дам ли, какво да правя, не знам. А, ти се лишаваш, аз не отговарям. Кво искате той прете? Кво, кво? Алумин ми иска Томито. Не знам. Колко време ще... имаме? Колко една минута. Айде! Спокойно ме ще се самоубиеш. Ти кой си? Назгаде. Аз съм Стивен, бе. Оф, аз мисля, че оти нататък, бе. Да, това е някой като излезе от играта Стивен, и му пада телефона. Някой се е изнервил тук и е рестартил, се е махнал от играта и никакъв е... алуминий не взех. Аз взех. Добре, от тези склади, що не са падат материали, не е склад? Къзам. Айде! Чок шука. Да капна водичката и да пине сандвич. Имаш едеш, аз катема, бля. И аз ти дам, бе. Той няма голиво. Да, точно тая игра, дето Радо ми я каза. Мега яката е чат, с мега яката е история. 4 водички, на 4 сандвича, ти ще сложи горил. Замисли от джапката. Ще зарадим. Ще се спрем да зарадим горил. Добре, Анастас, после ще видя, братко мой, че сега малко да отваря, но... Това... Лег, лег. Не, дай клатници. И как припуква? Уф. А, поставите по света. Пари кеш догоре, брачет. Ай, сега докато зарежда ми мога да видим Настас. Ту-ту-ту, ту-ру-ту. А, добре, ще погледна тази игра. Тя за телефон ли или за PlayStation? То няма южна, много често се бъркат и ме питат същия въпрос на малки остров Република Ирландия, Северна Ирландия. UK! Има ли пандури? Преди голям бях на Huawei, ама като махнаха Google Story-то го намразих. И аз съм така, Даш. Его. Его. Предпоследният ми телефон стои тук. Huawei P30. 4 години и половина го ползвах. Но, като няма Google Play, не ми върши работа. Това е играта
Хем фармиш, хем с хората говориш, яко е. За телефон ли е или за лаптоп, или за такова? PlayStation. Мамо, 100 кита загорил. 100 кита загорил, те са луди. Е, не е много. Чакай, стой. Какво да стоя? Стой. Ой. Набъркни пак въжата. Идеално, готов съм. Тръгвай бе тебе. Да, точно. P30 е последния с Windows, с Google. Записи е Windows Mac. Аха, добре. И почвам да правя бомби. 10-4. Е, Милинка, какво става, бе? Продай ми го на мене. Ти удали си? Как си продам стария телефон, абсурд? Пари не. Не давам за него. Не го давам. А нашия къде отиде, той е скеп. Да, майка. Но тъс кола нещо, 160. Да, кола никто не е човек. Какво? Само ли се забих? Ти къде си, ескейп ли си някъде? Аз съм направо на там с карам. Това ще ви фаш кола. А, давай, чакай. Да. Е, това е колата. Език, че е. Това е обер, ти изчезвай. Марш тук. Началник, с тебе скоро спирали са те рушветовците в Бургас. Добре, три патрулма спряха, едните от които в движение на Буркани. Не, не съм спирали Бургас. Даже ни един път само, преди 2-3 години. Меса с Реното изобщо не ма спира, да чукна дърво. Като видят Рено, брати, те търсят BMW-та, BMW-та, Mercedes-и, Porsche-та, Audi-та, Audi-та, скъпото. Електричара, някой правил ли го е скоро? Не. Скоро, близките. Вчера Камичков и някой друг ще са про да го правим, не знам. Защото долу на миньорите имам доста интересни работи. Да бе, няма не ходихме. Да не бяхме заедно. Да, ама след това. Ама след това не съм. Вчера ходих. Това са си още... Често казвам там, не ми се копа пата час. Да, ама електричар искам да пробвам, ако ви се разправа. Аз не съм ходил никога, не знам какво се прави. Пето на екрана значи чисто нов екран, а екрана на телефона е 50% от цената на телефона. Ако ти го дават без пари, вземай го. Това само ще кажа. Не се занимай. Техника втора ръка в много редки случаи. Ако нямаш възможност за Samsung S23 или нещо по-така, купи си някой по-бюджетен телефон, отколкото да даваш пари за телефон втора ръка. Освен ако не го вземаш с цел печалба да го направиш, да го препродадеш, ама... Не знам. Сякаш едно време имаше пазар за телефони втора ръка, ама сега... Абе, много сте от Бургас, бе. Тетката, Момчилски, Юропроф, Мистър Джакпот. Тоя склад не съм го... А, правили сме го. Купи си 14 Pro Max. Е, купи ми го ти, бе. Аз тоя се го купам. Ето го е, той е тук, бе. Сърбът го ръце. Краде си, апчето, крадеца. Само реновиране. Искате ли да го направите? Аз ще стоя тук да дадем много. Казвам, че някой го е... Не, бе. Че всяка сутрин този телефон е бил в ръцете, който е някой бил в Кенефа с него. Не, мерси. Само таковите колата се запазят. Ако да си говорим, всеки един от вас строят с телефона в туалетната. Аз нямам ключ. Уин! Я готов. Take a laptop. Let's go! Запазихте ли? Да. Break in. Кво става? Кой дойде? Кой дойде? Някаква кола. Имате ли бухалки? Имам нож. Добре, пригответе ги. Ако вляда да набият... Удри, мацко! Айде, наско! Thank you, Deutschland, Deutschland. Благодаря ти. За те изстрели. Чакай, че отиде за мен да тръгна. Господин Борисов, нема кефи айфона.
Не, че няма кефе, но има кефе, ама никога не съм използвал iPhone и екосистемата, която ползвам, да са нарека научно да го кажа, използвам екосистемата на Google, брат. Не ползвам екосистемата на Apple. Аз вземам телефона да ми е удобен. А не просто за газария. Да. Де си така ратови огърлици ми дава? Леко спънчките бе, ей. Те са скъпите между другото. По 375 лева. Мисля, че трябва да оправят цените в заложната къща, брат. Лека от мен е утре тежък ден. Стискаме палци, Наско, всичко ще е топ и вода. Повярвай ми. Няма да е тежък деня. Ще е супер деня. Що ма аз казвам, тъй стане. Ко става, какво правите бе? Берем склад. Всеки според възможностите, брат. Така е, брат. Ма нищо общо няма възможности с екосистемата на Apple и на Google. По принцип. Чакам, влизам то обрано. Зависи ме. Да бегаме. Бъди на бухалка. Айде. Чакай да се наем. Чакай да се наем. Съберете се на бухалка, бъдете. Пие не имаш ли? Не, не ми трябва. Айде. Давай, давай, давай. Удри! Кой си ти? Просто кланяме го да го убиеме. О, беда, беда. Чакам се на кула направо, или? Какви сте, бе? Това е нашия, бе. Нашия, ела пред нас, бе. Вече iPhone съм ползвал, едно време бяха топ. Имаше Android 4, сега ми харесва iPhone, ама хич не ми харесва. Те нещо правиха, но май не тарашиха нещо колите. Да, тарашат. Излезнах по-късно, не можех да видя. Ами ние излезахме и точно избегах. Те се оплашиха като взеха с бухалките 100%. Да пусна къща, амчета. Давай, пускай. Пускам. Няма място за питане. Няма лабало, 25 минути. Не, 10 минути. А, една секунда вода, време. Ето тук е жабката, нали? Трябва ли ти? Не ти трябва, чакай. Деца ще го правим. Водка, пива, водка, пива. Водка, оператива. За 200 лет телефон има хубава камера, цената си не ми е издал багажа до сега. Ами, в принцип вече техниката е много напреда, така че дали от 200 лет, от 3000 лет телефона е едно и също според мене. И ко? Северна Ирландия или Южна на Лошамариха ли са? 8 на 0 ли? Колко паднахме, момчета? Мамо... Е, бре, де. Революте? Няма ли команда Револют, бе? Трябва да има в Twitch. Що не излиза? 3 на 0 по време, тойка. И те ни почнаха ли 9.30, бе? Виж колко много коли човек. Вчера 8 платна, като нагониха една няма. Верно обаче. Пала ужас. Първото вика аз тройка. Аз мога да съм план без, план без тази къща. Най-добре ще. Добре ще. Аз даже мога така, къде си? Скаш. Добре, стой, че ми звани и Томи. Фу, бра! Кажи, бе! Виж, Георги Иванов ще прави футбол в България, сигурен съм. Сигурен съм. Добре. Къде? Сигурен съм. Добре. Ай. Нещо и трябва, трябва да отида, ама плана си остава. Къде? Добре, бе, прошу ама... Прошу отиде и като ви трябва казвате и... Трябва да имаш само там. Камион, трябва да имаш. А, ще запушвам ли? Аз имам друг план. Ма не, с запушването мега яко, брат, даже имаш време да се качиш с нашата кола. Буквално. А, добре. Сега ще го покажа. Мега скандалния план е.
Ти си като един хелпър, бе. Що? Еми, на тях е траш, на нас е траш. Еми... Еми, кой е зад хълчо? Опитвам се да огрея навсякъде. Те така, боксерите. Ходят, бият са. Аз съм тук, слушай, мама, слушай те, ако... Стивен, ако искаш да палеш, ти да обираш нещо, вероя ще запуша, бе. Абе, не, бе. Спокойно, бе. Няма да обираме банката. Това върна, но ти си прав. Значи, това план е топ, защото не мога да минат от никъде, не мога да предикнат, разреш. Ти мога да решиш... Да, ма виж, ти мога да решиш дали назад да запушваш или напреде. Минавам... Тук го предиктват. А, ти от там нямаш къде, ние дойдохме. Да, и от тук качваш се, аз спирам и тръгваме, брати, и чезваме в небитието, разреш. Те ще очакват от там да запушим, обаче ние ще минем от тук. И просто и е скандално. Ти можеш да качиш при нас даже. Да, е, то така трябва. Тя му избягам. Видя ли къде обърнах на това тясното бе за ударя? Да. Ми добре, остави ме някъде, аз се намеря камион. Една линия да сапортнем, аз питах и в Twitch. Владе Славов, подивител на Револют, бе. Остави ме там. Лошо ли ни стана? Не, бе. Его, тук съм. Аз така като спреш и си мислиш, че аз ми стана лошо. Чат, каква беше командата за Револют, бе? Има го и в двата стрима командата за Револют. Къде то остане, брат? Сега вече му е лошо да знаеш. Ние, бе? Ами не знам къде му оставиш, някоя кола. Добре. Една е това. Ай, кажете къде ви трябва. Окей. Ей, това е. Трябва да го направя дювител на Р. Не, не, намерихме командата, чат, намерихме. Ма трябва да направим по-лесно записание или да слоем отдолу. Имаме 5 минути и половина. Аз предлагам ние на заложната къща да проведем, какво взехме. И аз това предлагам. Защото аз имам доста работи. 1, 2, 3, 4. Само удивител на револют, бат вени. А, не, не са 3. 7. Какво 7, бе? Е, аз имам и преди това от къщата. Офици имам от Сафир 4. О, те са по 350. От майко сребърен пръстен, един 10 каратово угърлиц, изумруден пръстен и това е. Те са по 100 кефта. Паля, тръгвам от тия чата. Какво ще обират? Аз чудим тук, те я знам, ако завъртим някакви пари, едно кафенце, ако отворям, не, знаеш какво, да не го движим ние. Некои да работи за нас. Дали а, аз мога и аз да го движа, ама къде да стане? Такова пари да трябва за кафе, ти знаеш? Но не знам, трябва и аз се за. Как ще го кръстим? Как ще да е? Името няма. И аз имам обички да ги продам. Ако печагата с такова револю да каже, защото няма известие. Гръцко кафе да направим. Приятел. Гръцко кафе? Да. Мезелякис. Мизелякис Котакис ли? Не знам как ще... Мизелякис Котакис. Какво стана? Не знам, нещо изписок това. Някой излезе от групата. А, не. Не знам. Водка пива, водка пива. Аператива. А, захлебих, бе. Ние сме готови с кафето. Иди сме готови, бе. Кафе Мегафон. Говори Мегафон. Този път да не е кръчмата, що? Ей, ако си направим кафенци. Трибона. Дава едно кафенце, така. Да се бъдаме хората да се кава в пловет. Да, лъж вириш от тук от там се разбират. Абсолютно. Тукички това, но... То не е с цел за печалба, с цел да информация да събира, разбираш ли? Това е много добра идея. Кафето на ушетата. Еги. Само няколко човеки ще знаем само, че е за събиране на информация и всеки един работник ще подписва договор за такава тайна, как се казваш. Да е. Условието да почне да работиш е какво чуе... Чакай да го отвори, братко. В начало ще работим. Не, ти какво да направи вече? Работи, се търсиш, обяви, пишеш. Ма да, заредих вече. Ти интервюта да правиш. Ела, вкарай парите. Да са сигурно... Аз вече и оборота почнах да пресметам. Толко човека, толко. Охо!
а като ударим чертата, не знам дали ще имаме пари да го направим. От просия. Дами и господа, имаме мощен револют. 10 еврака от господин Влади С. Влади, човек от Англия, Ирландия. Благодаря ти за тая десятка, мръсна десятка в евра. Да си жив и здрав, брат. Thank you. Ти не ме чуваш, аз си шепта. Що? Ми шептиш, не чу. Да, се усетих. Викам ти, на вечер изкара ли някакви пари, като събих аз? Изкарах. Не, ти, ти специално като съби, нищо не изкарах. Даже не, загубих. Спечелих, даже после загубих. 4 бона загубих. Ама първият път, като съби, спечелих някакви, ама много къси 800. Пасувах 4000, разбираш? Майко ми, ама то верно ли 4000 залога, бе? Не, бе, ти може да заложиш всичко, ама то там имаш и други работи. Оставам лаптопа. Прей, какво искаш? Ти се обади на оня. На кой е оня от всичките? Да с скенера. Чакай, стой да го пробвам. Владимир Савов. Влади, къде си? Стой, Драгомир Иванов. Влади Савов. Няма го, ще направя един скенер, бе. Той па да не е кой знае какво да иска. Ще гръсим кафето Мегафон. Кво? Ние ще ходим на Мегафона. Пипа, ето къде ще е кафето, вдясно. Да. Трябва да намеря кмета. Чао да отидем да питаме в полицията. Ма не, да, после. Да, полицията му ни кажат. После, после ще им да питаме в кмета. Това. Отивам полицията, да кой е кмета, ще искаме да се среща с кмета. Точно така. Една минута до къща. Масите и столовите са от мене без пари. Написал ли съобщение? Не съм написал съобщение, Влади Славов. Да. Един групата, някой напусна ли? Не, бе. Нещо, някаква обява дойде. 43 секунди до къща. Стивка, къде си, Стивка? Пира се, бе. А, окей, Йоско. Ага. Кво брати ви, Йоско? Кво бяхте, бе? Виси, бе. Бяхте ли, какво става? Не, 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 чакаме. Добре, аз съм в готовност. Само казвам ти, отивам. 18 секунди. Йоско, ти сам ли си, бе? Ей, приятелю, Влади, тука... къде си? Владимир Савов? Томи Джери. Томи. Ирландия. Ей, на него трябваше такова. България, Ирландия, ама чува ли се? Да му вида за Умини или там, кой искаш. Аз го забравих. Той не е ли в станцията? Айде. Айде, гъс. Его е, его чето е. Мръсната газ, батко, благодаря ти много за тези 10 еврака по револют, да си жив и здрав, Господ здраве да ти дава. Здраве, щастие, късмет, успех, любовта в живота. Пълни портпорета с паунди и враци, левове, който си пожелаваш, братко, мой неста. Мерси за жеста. Тут е ту, тут е ту. Що не си в станцията, бе? Кой, бе? Ой, ой, каква къща. Добре, влез вътре, сега правя една къща и ще ти дам това. Шехере, зада! Айде. На тост то ми звъна. Препявам ги чат много. Аз от тебе това тост, тост. Тостер! Но, много ги препявам. Така. Айде късмет. Пака, пака. Къде е? Тук съм. Таблото. Ало, ели сме в другата къща. Долната. Е, сега една къщичка да думнем и ще ти тако, ще да доскладеш, ти кажа. Okay. Какво е та, то минимум по принцип, за какво се ползва? Ако не е тайна, разбира се. А, тази? Да ми кажеш, пак ще го дам, не се притеснявай. Айде, край, не може да ми каже за какво е мини. Как пай? Ай, принципно, на тая маса за това, да сгубя... Чупейте пистолетца обратно. Окей. Okay. И... не стига се малко. 0-4. 0-4. Дай бе, дай бе, дай бе. Ще... абе, ще дам бе. Кажи че дадеш. Ама аз му казах. Не му казвам 100 пъти. Аз след къщата отиваме да му дадем. Тука много бяга тока чат. Не го виждам. Аз ако влезне ония, как се казваш, забравих името. Запознах се с едно момче. 0-6, с него фармихме горе на това. Фарминг се казва това. Как? Не. А, на мината, бе. 0-5. Който ме копахме, ако влезне ще му дам... Фармех, бе, бе. Още път не е 20 бройки. Мишо бъгна. Мишо бъгна.
4 човека става много бързо работата. Ба, това много гадно този път е, всички ти гадни. Имаш 5 пъти ще го направиш, аз мълквам. 0-6. Ти много високо чат, кое беше, бе? 0-12. Кое беше чат? Червено, сино, черно. 0-8. Червенто май. Не, 0-8 е червенто. Черното сякаш видях друго. Нула шест е черното. Гадам синото. 0-6. Не, той не пада. 0-6. Еми... Жаскаме, това какво стане? Добре. За да може да го рестартираме и да даде лесо. Да знаете, на плана съм вече. Ба, и каква бе още, бе? Има ли гуки? 0-0, това е. А, не. Няма бе, хаквам бе. Ако ти стана 4, първи, един ми дай на мен да пробвам. Стягаме са чата. Стягаме са.